Здравейте, приятели! Днес се включваме в видеото с едно разперче. Мисля, че да. Да, едно чудесно разперче, дами и господа. Не мога да го стигна. И по друг начин ще го измамим. Разперето ми направи чудесен кеф. И сега, хоп, да го вземем. Не знам дали виждате нещо, ама... И освободихме си разперчето. Ето го, на камерата го показвам. По-хубаво разперче. Хайде, приятелче. Дано и по-голям да дойде. CC38. И да видим кой се случи. Подхождам към това местенце по-деликатно. Дано да имаме сулка. Да хванем нещо, някой кефалче. Така стане, нека тъй става. Намокрих кепа, Марто? Да. Кай, не е проблем. Той ще се, кеп като кеп. Дето клекнах и той се намокри. Макаре. Да не падне же. Върти, не ми отърва. Не, няма още, що? Така, приятели, сега ще сменим воблерчето. Пак ще е сигурно CC. Ама... Друга разцветка. Се бяхме на това. Пък, сега ще видим какво сложим.
Сега ще заложим на ето този цвят. Папагал. Не знам. Сега. Да видим как ще минем. Не, това е някой фейл. Но пъти ще да паднеш на равното пък. Ама, тръгвам. Не, ступай, няма да паднеш. Аз виж как си. Чух. Не съм глух. Наляво и надясно ще мръдне. То наляво нямаш много място, ама. Не, 10 стъпа. На това. Това не мога да газиш. Ти добре ли си в тази? Не, това е другото място, където е да не разпроверяваме. Насякъде, от тук като тръгнем почти всяко място ще ходим. Върти, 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 не ми отъва. Ехей, как ще обера колоните зад мене, бе? Добре, щом играе, иначе. Що му няма. Може да му има нещо, как гледам как. Колко настрани отиде. Аре, ти колко време го... Сменихме малко мястото. Да пробваме на друго. Пак да видим. По-леко е. Не. Има ли кефалеки, бе? Откъде се взимат тия водорасли, бе? Бах ти тирливите водоотрасли. Откъде? Навръщане се на дома. Обущата. От тая. Опа. Оп. О, тук някой е дрифтил. Знаете ли си? Защото има обувки. Спокойно ми той има място за всички тук. Тук е мястото голямо. Ей, оплети са, значи. Гашето малкия боби, бе. Браво, браво, браво. Мета отгоре, тук някой да закачиш горе, спокойно. Не си свалица 3 метра. Тере, освен ако нямаш проблеми с сакатните умения. Хайде, риболов на котешки, любимото ми. Да видим. Май. Опа. Ти от да го подпрего някъде, това се не ми трябва. Това риба, пък кой знае какво. Пък и да има, то ние сме много хора. Разбирам да съм сам. Той, аз целенасочено го си играех, бе.
Аз се опитвах да го хвана този кефал. И този, че ми се получи. Сионе, така се върти с котушка. Ти правиш? Не. Що? Не, аз само някой път те я придръпвам, тя спира и пак тръгва. Ми да. Преди имаш съседание с каяци глупак. Абой някакъв ленджир ми гони клатушката. И то не е един. Знаеш колко много ленджири ми гониха клатушката? Не можах да го дръпна. Защото тя блести, сега едни малки. И ти пък ще кажеш кой знае какво станало. Някакви ленджирчета ми такова клатушката. Те някакви древни, те буквално са колкото клатушката. Да са почти прозрачни. Какво се кара ти, бе? Не знам. Здравейте! Ако малко кефалче на тази хубава клатъчка на Яре. T-Fresh 2,4 грама. И хоп. Майка шеба. Ето го кефалчето. Ето, Яре. Боб. Направо съм му решил тази единична мама. Да, добре е хванат. И айде така. Здравейте, днес отново с още един хубав разпер. Долу горе хубавичък. Къш? Тук винаги се е била тъй. Видях. Това е разпер, такъв удар. И една сечка по-късно. Сега обобщаваме извода от днес. Хванахме два разпера, два кефала и още едно по-малко. Разперите ги хванах на това, CC, стършелчето. Другите кефала ще излязаха на тая примамка, Яре, T-Fresh на 2,4 грама.